Аз съм човек, тъп. Махни сега, махни си пръста от там. Дай микрофона, махни си двата, бе. Ник, махни. Слушай, аз съм... Тъп паткан, заклина се виж паткан. Тъп си ето паткан. Спирай ли бе? Смърш ли още? Да. Разори клипа. Ама как една се забравя врата е. О, боже го. Сега тако, ще спи една крещка ти на паткана. Моля те ми. Дължиш ми нова вода. Чути на тая гараксича. Тъй чуем. Развали го. Чай да опръна. Сега не само хабиш мегабайтите.